Знаем местата, на които се случват. Знаем скоростта, която развиват лицата, които също вероятно са известни. А ако не са лесно, могат да бъдат видени. Тъй като те не се крият. Те са там в определени дни и часове, които нито са тайна, нито са рядкост. Нощните гонки в столицата, и не само, се организират от години. Периодично жители сигнализират за конкретни булеварди и лица. И въпреки всичко, те са там. По какви причини? Разговаряме с автомобилния състезател и многократен шампион Илия Царски. Добър ден! Добър ден, благодаря за поканата. В началото на предаването започнахме с анонс. Позволих си да цитирам един известен български рапър, който в своя песен казва: научи своите добри деца как да дават газ без да им летят крила. Много добре казвам. Но сякаш сме се провалили. Какво да ви кажа? С този така динамичен живот, който живеем, е с бързите автомобили и техника, която вече съществува. На всеки му и си иска така, особено когато е млад, така да натисне, да си плъсне автомобила. Но това, което се прави на улиците, където има нормално движение, със сигурност не е добре и е много опасно. Откъде идва тази мода, може би ще го нарека мода, да се случва точно в центъра на града, точно по тези ключови булеварди? Може би, за да привлечеш внимание, за да те вият. Да, има. Че правиш наредни неща. Колко е опасно това? Много. Много опасно. При един така наречен дрифт, ако автомобил не успееш да го хванеш на време, т.е. не упражниш контрол на време, той може да остане неуправляем и да удариш и друг човек, водач, пешеходци, сграда. Имат ли си профил, състезателите в кавички ще ги нарека, хората, които участват в подобни гонки? Години, пол, социален статус, има ли нещо общо между тях? Ами това, което мога да кажа, че състезателите, професионалните състезатели, които са доста в България, няма как да направят подобно нещо. Това го правят повече аматьорите, без да осъзнаят, че могат да направят много голяма беля, която ще им струва страшно скъпо за целия живот. Това много трудно ли е да се осъзнае? То сякаш тук 2 и 2 прави 4. Нали? Ясно е, че с толкова висока скорост на място, което не е предназначено, където има случайни хора и коли минават, много лесно би могло да стане нещо фатално. Да управляваш един автомобил, това не е елементарно, това е наука. Един бърз автомобил, който има едно така сериозно, би казал, ускорение, мощност в двигателя, нещата се случват много бързо и тук момента е да кажа, че когато не умееш да го владееш, не познаваш това оръжие, да. Това автомобил е оръжие, което ако не използваш правилно, може да те нарани, както тебе, така и останалите участници в движението. И не само, и пешеходците. Изключително опасно, когато мозъка, когато е в една такава ситуация екстремна, когато автомобила се паразаля, нали, когато се ускорява бързо, необходими са една секунда мозъка да обработи три сигнала. А когато се движи с автомобил, той се ускорява от 0 до 100, 3, 4, 5 секунди, той трябва да приема повече от 5, 6, 7 сигнала. И когато не можеш да ги обработи мозъка, не можеш, не знаеш какво да правиш. Просто той се завърта и се удръж. А какви са причините според вас от години да ставаме свидетели на такива събития в сърцето на големите градове и те да продължават да се случват? Ами, знаете ли, моите наблюдения са, че полицията си върши работата, доста се ограничиха тези неща, солидни са глобите, наказанията, отнемания на шофьорската книжка, мисля, че от 3000 лева струва акта, когато правиш дрифт и така нататък. Бих казал, че доста нали, намаляха тези изпълнения, но все още ги има, за съжаление. Има ли нещо още, което можем да направим в такъв случай, за да ограничим и да спасим? Или да предотвратим някой инцидент? Но това няма да спре, защото, както казвам, ще намали, но няма да спре, защото младите хора искат
И аз съм минал по този път. Сега, ако кажа, че не съм го правил аз на младите години, преди да стана автомобилен пилот и то шампион, и да бъда отговорен, и се чувствам отговорен, ще излужа, че не съм го правил. Но тогава по моя време бяха други времената. Сега е по-динамичен живота и става все по-опасно с тези изпълнения по пътищата. Мисля, че е крайно време да се наблегне на това, чисто в държавата да помисли вече да се изградат съоръжения, полигони, писти, на които, както има в цяла Европа, в белия свят. И когато един младеж иска да прави тези неща, да отиде на едно место, определено за тази цел, да заплати за ден или за час или за два, може да найме автомобил с инструктор, който да го научи как се правят тези неща и да ги прави там, където му е мястото, не по пътищата. За да може да изпита границите на себе си и на автомобила си. Много ви благодаря. Yes. Сега останете с Нова Нюз, защото следва изявление на Софийска градска прокуратура за собствеността на Руската църква в София. С вас ще се видим отново утре, точно след новините в 15. Приятен ден!